В обеззаразяването на семената съм използвал Юнта Куатро, като основният мотив за ползването на този препарат е защитата от нападение есенно време от различните мухи, които нападат пшеницата. И другото, което е да може да се засее малко в по-ранни срокове пшеницата, което от 3 години насам препарата работи и ефекта се вижда на полето и в по-нататъчната вегетация на пшеницата.